Вай, как ми се серя човек. Чай, какво? Добре ли се, брат? Правих ритуал, извинявай. Много свети тук. Не виждам. Какво правиш ти тук? Кво става? Чух, че се серя, май. Кажи, какъв си ти? Ми, тук оня ден ма таковаха. Седях на една спирка и идва някакъв голф. 3 май беше, 3000, с тъмно син цвят. Някакъв пич ми подава някаква бомбонка и отвътре излизаш един пича, нямаше лице, нямаше очи. Имаше бомбона, подаде ми я и се качих и... Някои ме закараха някъде, не знам точно къде, ама бях в килия няколко часа и се чудих какво да правя. Гледах по таваните и просто изядох бомбоната и чао. Къде съм, бе? Трябва да си хвана буса, бе! Чай да питам тия. Как мога да стигна до там, където бях от 9? Явно ще ме игнорират. Как мога да стигна до някой, който ме разбира? Може би трябва да отида е там, до ония замък. Знаеш ли как мога да хвана буса? Не, аз не искам такова нещо. Не, няма да отида там. Не, няма да отида...